Украина предвижи напред своята формула за мир, за да сложи край на почти две години война с Русия на четвъртата среща на съветници по националната сигурност от цял свят в Давос. Президентът Зеленски изпрати началника на кабинета си да присъства на откриващата сесия. Евронюс също беше там. Годишната среща на Световния економически форум започна с четвъртия кръг от преговори за мирната формула на Украина, на който домакини бяха Украина и Швейцария. И въпреки, че участваха повече държави в сравнение с предишните разговори в Малта, Китай не присъстваше на срещата. Попитах Андрей Ярмак, началник на кабинета на украинския президент, дали Киев се опитва да привлече Китай. Важно е, че всички страни, които са тук, искат искрено да участват и да помогнат да се сложи край на тази война и да се провъзгласи мир. Но има различни мисли и идеи как е възможно да се направи и различните страни имат различен опит. Китайският премиер Лициан води делегация в Давос. Украина признава, че Руския съюзник Китай трябва да бъде привлечен на борда, за да бъде постигнат някакъв напредък. Украинският президент Володимир Зеленски не присъства на срещата в неделя, но ще бъде тук в Давос, като се обърне към Световния економически форум във вторник, в същия ден като китайския премьер.